Регистрацията на новия си политически проект обяви задържаният под домашен арест бизнесмен Васил Божков в профила си в социалната мрежа. Той ще се казва Национално движение Център и по думи на Божков ще обедини всички, които искат България да продължи да съществува и нацията да не изчезне. Проектът на хазартния бос бе загатнат преди месец, когато полиция и прокуратура влязоха в негови имоти, за да търсят връзка между него и Алексей Петров, който бе убит миналата година. Национално движение Център ще бъде представено следващата седмица.